bin Yasin, ich bin aus Sofia, Bulgarien und komme in Bad Reichenhall schon einige Jahre. Was ich jetzt sagen kann, ist, dass sich der Feld von Bert und Sophie irgendwie auf so eine Weise kompressiert, dass sehr viel ins Licht kommt. Und ich für mich kann sagen, dass ich durch Cosmic Power und Aufstellungsarbeit von Bert eines schon klar verstanden habe. Und das ist, dass durch Cosmic Power der Aufsteller oder der Helfer, der Begleiter in diese innere Haltung gehen kann, die sich eventuell zu Berts Haltung annähern könnte, um so ein Feld zu kreieren, das es möglich macht, dass eine Aufstellung so von sich selbst dann passiert, wie es gerade vorhin Bert gesagt hatte. Jetzt werde ich das auf Bulgarisch sagen. Здравейте, аз съм Ясен, тук от прекрасния Бад Райхенхал, от Кралския културен дом, в който провеждаме тази годишните интернационални Хелингерови дни. Вече около няколко години идвам в Бад Райхенхал и мога да ви кажа едно. Полето толкова е концентрирано тази година и толкова много неща се случиха, за които почти няма измислени думи. Това, което обаче със сигурност мога да ви кажа, е, че съчетанието между Cosmic Power и семейни констелации води до това, че водещия семейните констелации, помощника, чрез Cosmic Power постига това вътрешно състояние, което му помага да се доближи по някакъв начин до състоянието, което Берт има по време на констелации, да създаде такова поле, в което да покани клиента, отдръпвайки се от това поле, без любов, без страх, без състрадание и без никакво намерение, да остави констелацията да се развие от само себе си. Тогава единствено клиента получава най-доброто за него, а не това, което констелаторът смята, че е добро за него. Благодаря, чао!